Здравейте, днес отговаряме на зададени от вас въпроси. Кои са най-важните фактори, за да бъде успешна една инвитро процедура? Здравейте, аз съм доктор Георги Вакрилов и съм акушер-гинеколог в инвитро АГ център Димитров. От първостепенна важност за една успешна инвитро процедура е да се разберат причините, които я налагат, за което е необходимо да се извърши една обстойна консултация с репродуктивен специалист, така че да бъдат изключени всякакви видове причини, които биха я опорочили. След като се направят при тази консултация, се определя какви точно медикаменти ще бъдат използвани за стимулацията на жената, каква точно ембриологична процедура ще бъде използвана след изваждането на яйцеклетките, какви медикаменти и каква стратегия ще бъде използвана за поддръжка на лутеалната фаза, т.е. след ембриотрансфера, и не на последно място как да бъде поддържана една начална бременност, за да не се получат усложнения. Ако темата ви е интересна, можете да намерите още много видеа в нашия канал. Приятно гледане!